Учебник Психиатрия 1988 година. Съзнанието. Съзнанието е един от централните проблеми на философията, но с него се занимават и редица частни науки – физиология, психология, психиатрия и други. От философска гледна точка, съзнанието се определя като най-висша форма на субективно отражение на обективната действителност. Класическото определение на Карл Маркс е следното: моето отношение към моята трудова дейност е моето съзнание. Според дуалистите, съзнанието и материята са независимо съществуващи. Материалистическата философия приема за първично материята, а за вторично съзнанието. Съзнанието е най-висшата психична функция. Негов материален субстрат е човешкият мозък като цяло, а не отделни негови структури. Обикновено то не се разглежда като отделна самостоятелна сфера на психичния живот, а като съвкупност от всички функции. Възгледите на цялостната локализация на съзнанието в мозъчния ствол са абсурдни и неприемливи. От чисто физиологична и филогенетична гледна точка, това е една относително най-стара структура на мозъка и е невъзможно в нея да се локализира най-новата и чисто човешка придобивка, каквато е съзнанието. От една страна, съзнанието винаги е и обществен продукт. Формира се под влияние на социалната среда и трудовата дейност и отразява общественото битие. Необходима предпоставка за развитието на съзнанието е участието на човека в социалния живот, в чийто ход възниква необходимостта от общуване между хората, което се осъществява посредством речта. По този начин формирането на съзнанието е свързано и с развитието на речта. Марксическата философия разглежда съзнанието не като пасивно отражение, а като активен творчески процес. Не е съзрецателно отражение на действителността, а има действено-творчески характер. От психологична гледна точка съзнанието се разглежда като възможност за ограничаване на собственото съществуване от околната среда. От позициите на физиологията на висша нервна дейност, съзнанието се разглежда като състояние на оптимално протичане на невродинамичните процеси в определени пространствено-структурни граници в главният мозък, така нареченият участък на оптимална възбуда в мозъчната кора, което дава възможност както за лесно образуване на нови условни рефлекси и на различни видове вътрешно потискане, така и за бързо възпроизвеждане на следите от временни връзки, образувани в миналото. По този начин съзнанието се схваща не като функция на определен център, а на цялата мозъчна кора. Участъкът на оптимална възбудимост постоянно мени своето място, като по този начин в полето на нашето ясно съзнание попадат различни обекти и явления. По мнението на Анохин, в наше време се появява реална възможност за разшифроване на неврофизиологичните механизми на отражение, в частност момента на прехода на материалните нервни процеси в идеален субективен образ, т.е. в съзнание. Знае се, че едни психични процеси се осъзнават, други са полуосъзнати, а трети протичат изцяло несъзнавано. Затова някои автори говорят за център на съзнанието, за периферия на съзнанието и за подсъзнание. Онова, което в един момент е несъзнателно или пък се намира в периферията на съзнанието, в друг момент може да е в неговия център. Обемът на осъзнаването е многократно по-малък в сравнение с подсъзнаваното. За осъществяването на познавателна дейност огромна роля има и подсъзнанието. За всяка своя функция, съзнанието се нуждае от неговата непосредствена помощ. Подсъзнанието от своя страна натрупва, разширява, поддържа и организира огромните си запаси, благодарение на активната дейност на съзнанието. Необходимо е обаче да се подчертае,
че извънредно много се спекулира с ролята на несъзнаваната душевност при възникването на някои психични заболявания, особено неврозите. Физиологичните механизми на съзнанието почиват на рефлексен принцип. Цялата нервна система е изградена така, че да възприема въздействията от околната среда и от собственият организъм и съответно да реагира на тях. Рефлексният механизъм на съзнанието не противоречи на неговият активно-творчески характер. Осъществяваните рефлексни реакции не преминават безследно. В голямо мозъчните полукълба се натрупва огромно богатство от временни връзки, които се превключват в сложните условно-условни връзки, изграждащи поведението на човека. Разграничават се различни форми на съзнанието – индивидуално, обществено, колективно, групово, обичайно или ежедневно, научно, класово, примитивно. Особена и специална форма на съзнание представлява самосъзнанието, което може да се разглежда както като индивидуално, така и като социално, класово или национално. Говори се за така нареченото възрастово съзнание, присъщо на отделните възрастови преходи на индивида – детско, юношеско, на зрелият човек, на стареещият човек и старческо. Обсъждат се евентуални полови различия на съзнанието, особеностите на съзнателната дейност при мъжете и жените. Освен от всичко казано до тук, психиатрията се интересува главно от така наречената яснота на съзнанието. Необходима предпоставка за изявата на ясно съзнание е състоянието на будност или така нареченият вигилитет. Ясното съзнание обаче не може да се изчерпи с будността, тъй като и у будни хора съзнанието може да бъде помрачено. Яснотата на съзнанието се проявява в способността за правилно ориентиране във времето, пространството и социалната действителност и за даване отчет за собствената личност. Загубата на способността за ориентация говори за нарушение на съзнанието и има важно диагностично значение. По правило, автопсихичната ориентация, като по-стара в фило- и онтогенетично отношение, е по-устойчива от алопсихичната. Затова нарушението на съзнанието започва с алопсихична дезориентация и в по-тежките случаи, съответно в по-напредналите стадии на заболяването, може да се засегне и автопсихичната ориентация. При оздравяване най-напред се възстановява ориентацията за собствената личност, а след това и за заобикалящата среда. Необходимо е да се знае, че разстройствата в ориентацията могат да настъпят и при други състояния. При дълбоки интелектуални увреждания, при тежки паметови разстройства, при налудности и други. Ало и автопсихична дезориентация също може да се симулира при симулация на психични заболявания.